700 лева. Бе, дайте ги на мен. Игнорираме халата, само исках да ви дам един съвет. Значи, когато искате да си поръчате от интернет нещо рисувано, ако пише нещо по-различно от това, да знаете, че нито ще е ръчно, нито пък ще е рисувано. Пише ми сега един човек и вика, бе, тук на жена ми на рождения ден ни поръчах една картина, обаче нещо, вика, се е променила и може ли, вика, да поправиш така отгоре? И аз си викам, как ще се промени, бе, картина? В смисъл, какво ще се промени? Праща ми, те, бог знае с какви некачествени мастила е спринтено това нещо. То право си е изгубил цвета, разбирате ли? Ти колко даде за тази глупост? Ми вика 700 лева. 700 лева за тази глупост. Хора, моля ви се, бе. Дайте ги на мен тия 700 лева. За 700 лева имаш идея какво ще ти нарисувам. Ако нещо е 100% рисувано, ама навсякъде ще го пише. Жал ми е какви хубави картини се продават във Фейсбук, които са наистина рисувани за 100, 200, 300 лева, което е смешно. А вие си давате парите за даже вие не знаете за какво. Само да покажа. Това е 700 лева. Това е 100% ръчна работа. Това е 700 лева. 100% ръчна работа. Това е 100% ръчна работа. И една такава струва 700 лева. Как може да си дадете парите за такива глупости?